Моето детенце в курса по английски език беше много вдъхновена през годината. Нещата се случваха така, много леко минаваха хем под формата на игра, хем натрупваше много основни знания, които после съвсем по-лесно ще се изкачва по нейната си стълбичка и преподавателите си бяха много всеотдайни, много жизнерадостни, има някакъв блясък в очите им, които заинтригуват децата, нали, да продължават да искат да се случват все по-интересни неща. Всяка неделя няма търпение да дойде на курса и е изключително щастлив от всяко едно творение, което създава. Забелязвам една промяна в нея. Прояви творческите си заложби, стана по-отговорна. Високо ценя индивидуалния подход към всяко едно дете и съобразяването с индивидуалните възможности на всяко едно дете, което наистина им дава свобода да разгърнат себе си, да развият потенциала си максимално и да се представят възможно най-добре. Да кажа, че това го постигнахме само заради нашите преподаватели. Те ни помогнаха за всичко това и се чувстваме като голямо семейство. Да. Всички се справиха много добре, така че няма герой.